Пазарене не можем да говорим, когато няма цена. Нали? Търговския закон казва, че търговската сделка, като няма цена за дадена стока, е нищожна. Това, което ние пазарим и това, за което ние се пазарим, са хора с правилната мотивация да променят България. Хора с, любимата ни дума, топките, да си кажат срещу капитан Андреево ние се изправяме срещу мафията. Не на страната на мафията, която може би е плащала пари на всички досегашни политически сили, а срещу мафията и на страната на държавата. Такива хора вярваме, че ще намерим. Но това означава ли, че сте намерили? Означава, че вече сме намерили, да. Да? 12? Не. Вървим в посока на това да осигурим пълно мнозинство. Вашите коалиционни партньори от Демократична България казаха, че